човек да си стегне. Та, днеска имам един по-специален клип за вас, който ще е един giveaway на Minecraft аватарчета, които ще са нещо подобно на ето това, което правих с Manga Studio. Отне ми 3 дена да го направя, защото все пак имам домашни училище. И как могат да се спечелят аватарчетата? Значи, на всеки 150 гледания на този клип ще тегля по един рандъм победител, който ще му взема ника от Майнкрафт и ще му взема и скина и ще му направя някакво аватарче, което мен ми си харесвам, което си избера. Как ми хрумна тази идея, докато правих тая аватар, който гледате в момента. Ми беше много скучно и си викам, що само на мен си правя аватари и нещо такова. И ми хрумна, че мога и на някой друг да направя аватар, така че почнах да спамвам в скайп, някой търси ли си аватар, нещо алабала. Никой не ми отговори, така че, понеже мен ми се драскаше тогава нещо на мангата и реших да направя клип, в който ще направя giveaway. И надявам се получи. Ако ще те харесате този клип, коментирайте каквото искате. Само с 150 вюта тегля по един победител, няма значение колко видео ще събереме. Дайте на там приятели се го гледат, за да имате по-голям шанс да спечелите. Ако видите този клип изтрит или ако направя нов клип, който ще кажа, в който казвам, че вече спирам да правя аватарчетата, тогава вече ще спра да правя аватарите, нали? Иначе до тогава може да си спечелите колкото пъти искате. Дегля ги рандъм, няма никакви уловки в този клип, просто някакво правя в нас, си губа времето и да. Надявам се ви хареса и ще се видим